Слушайте, значи деца окей, всичко, интензитет добро, борят се добро, всичко това супер. Значи само още малко система. От утре ще почва да погледам малко касете, ќе не спрема пая нещо, да види така изгледа на тренинг. Значи що не трябва. Много е лошо. Значи много лошо стомаме, али айде намерно в останалите и 2-3 тренинга, малкочко да придойдеме, ще тича снага, техника малко и да веќе мораме от утре веќе да се придържаваме на система, що не функционира. Не стоме на место, защита. Това малко мора да обърнем повече внимание, много ни значи. Значи, доколко го изпощуваме система и се по 2-3 топки, ще може да фатаме много значи по сет. Така да, утре спреме малко, ще погледаме на пола сад 40 минути, само да ви покажем да ви изгледа, за да от утре вечер да мора малко се придържаваме на договора. Другото е всичко уредо, окей. Залагате се, що е най-важно. За другото, мислимо ти ке дойде всичко как и трябва. Айде! Бившият селектор беше Юго, гол, що беше? Денца, що беше? Гол 4. Чекай, ние ке на по-високо ниво сега. Айде! Македония!